Темата за наказанието е много интересна и тя присъства в живота на всеки човек по един или друг начин. Или неправилни, или неспособни, или подчинени, или по някакъв начин различни от общата добродетелна маса. На какво се дължи чувството, че си наказан, че ти се случват разни неприятни неща, че си в грешка, че нещо не е наред с теб, че нещо не можеш, нещо не разбираш. Въпросът е, че когато ти спреш да се оправдаваш, ти спираш да подхранваш тази енергия.